Вървят ли двама? Притесних се. И път да няма. С телевизората плаче. Ще се спра. Ще броя чисти от тази земя. А как не искам да си сама. А как не искам да си сама. Има и тук. Здраве за компанията от София. Край реката редят се, редят се тополи. Искаш ли? Искам това. Без диамантия се можеш. Аз те чакам за среща. Аз те чакам, но моля те, ти да минеш по другия бряг. Край реката редят се тополите. Кое? Сополите? От какво са побелели? От водата. Казвам от това. Аз те чакам за среща, те чакам по море. Ще развалите клипа. Добре, няма. Това е за фейса. Не. Добре, няма. Край. Личен архив. И може за фейса. Няма. За мен отдавна Зацепля. хората говорят. Каква си? Мазна музика. Съм безпукната пара. Аз снима и ги тях. Снимта в близък план, да знаеш. Сега ти прави общо. Но аз със всеки Катала Пугачова. съм готов да споря. Дали това е най-важно на света? Живи и здрави. Мой само мене снима. Кой? Живея на последния Аз съм ги снимал. етаж. Кая да ти пият. Една мансарда Точно под звездите. Това е за Тошко. прозорецът е моята врата. И аз вървя към тях и ги разпитвам. Така. Доближи към него. Прозорецът е моята врата. И аз вървя към тях и ги разпитвам. За Тошко специално. Не ми се прибира. Ще вървя през полето. Ще вървя по звездите. До когато в сърцето се звъни и не спира песента на жлъците. Може би съвсем случайно мина. Може би този град след толкова години. Може би случайно ти ме срещна. Може би за да ми кажеш нещо. Може би, но с добър ден да те срещна аз не мога. Как с добър ден, щом не е добър деня. Не добър ден, да си кажем с тебе с Богом. Не
обича като изкупление.